вас го познава, нали така? Благодаря ви от сърце, че сте тук. Очакваме ви на следващия ви концерт тук, който на 20 февруари пък сме решили отново да бъде концентриран в един композитор, той ще бъде за Бетовен. Така че следете нашата програма, следете какво имаме в Фейсбук, в нашия уебсайт. Виждам, че вече сте много по-информирани, за което съм щастлива. Какво да ви кажа за Моцарт? Вие всичко най-прекрасно вече сте чули. Йоханес, Хрисостомос, Волфганг, Теофилиус, Готлиб, Амадеус, Моцарт. Или така наречен Божественият Моцарт, такова е името му. Много може да се каже за него, но това, което днес направиха, ще ви кажа аз като музикант и така в моите групи имам едни близо 2000 човека, близки приятели музиканти. Какво направиха те днес, в днешния ден? Не споделяха музика, защото ние всички я свирим цял живот. Моцарт, той е задължителен, навсякъде където отидем, навсякъде където кандидатстваме. Това е музиката, която звучи много леко, но както се сещате, всичко, което звучи леко, това е толкова изпипано, толкова работено и трябва с такова усещане и с такава любов да го работиш, че наистина да изглежда лесно. Всъщност, това е най-трудната част на Моцарт, че той изглежда лесен, че той изглежда ефирен и дава полет на душата и криле на човек. Нали така? Затова, без да говоря повече, ще ви кажа какво е казал той. Няколко цитата, които съм извадила за Моцарт, защото той, освен оставил вечна музика, доста проникновени така мисли и за музиката, и за изкуството, и за любовта. Така. Простете, Ваше Величество, аз съм българен човек, но ви уверявам, че музиката ми не е такава. Мелодията е същността на музиката. И всъщност, забелязали ли сте сега скоро с едни конкурси, които вървяха при нас, осъзнаваме, че вече няма мелодия, която да се запомни. Не знам вие какво мислите, но всеки я знае, нали? Мелодията, която е останала вечна, 270 години по-късно, ние го знаем. И нещо много важно, музиката не е в нотите, музиката е в тишината между тях. Да се говори добре и красноречиво е много голямо изкуство, но това, което е също толкова страхотно, е да знаете точния момент кога да спрете. И понеже аз усещам, че точният момент е дошъл, пак искам да кажа с голяма обич и признателност към всеки един от вас, благодаря, че сте тук. Заповядайте на всички наши концерти и да ви оставя в ръцете на този прекрасен оркестър Симфонията София. Добър вечер, уважаема публика! Добър вечер! Много съм щастлив, че сте отново напълнили нашата зала по един специален повод. Едно честване на, може би, най-великият от великите композитори Волфганг Амадеус, богоизбран в превод Моцарт. Тази вечер с Симфонията София ще честваме неговата 270 годишнина. Постарал съм си да ви разкажа интересни неща от живота на Моцарт, композитор, който е тясно свързан с нашия концертен живот, често изпълняван от Симфонията София, често записван от Симфонията София. Имаме повече от 12 издадени диска с произведения на Моцарт. Аз самия имам няколко диска с изпълнение на Моцарт като кларинетист. Имаме оркестър регистриран Амадеус. Имаме много концерти, изпълнявайки този гениален композитор. Разказът за детството му звучи не като биография, а като приказка. На 3 години вече свири мелодии за пиано, на 4 баща му преподава. Чува ли се отзад?
Благодаря. На 5 самостоятелно композира, на 6 изнася концерти, дори в Имперския дворец. За 35 години да се създаде такава музикална продукция, каквато написва Моцарт, е немислимо. Това не би могло да препише дори човек за своя живот. Моцарт, изчислявайки средно, пише по 23 произведения годишно без почивка. Както сам казва, на 21 годишна възраст, да композирам музика, това е единствената ми радост и страст. Роден в семейство с музикант, баща му, Леополд Моцарт, е отличен композитор, музикант и педагог, занимаващ се с двете си деца, малката му сестра и по-големият Моцарт. От ранна възраст ги подтиква и им дава музикално възпитание. На 4 години тръгват на първата си обиколка в Европа и се връщат, когато Моцарт е вече 11 годишен. Първата обиколка минава шеметно, с изключителен успех. Всички говорят за вундеркиндът Моцарт. Дори измислят специално термина вундеркинд, дете чудо, като кръщават с това малкият гениален Моцарт. На 11 години пише първите си опери Аполон и Хианцит, Немата простота и Бастиен и Бастиена. 11 годишен. Опери, които се поставят и до днес в световните сцени. 26 годишен Моцарт се жени за Констанца Вебер, братовчетка на композитора Карл Мария фон Вебер. Въпреки огромното си творчество и успехите, които има Моцарт, семейството често живее в материални затруднения. Не защото Моцарт е бил беден, а защото е бил щедър до безкрайност. Раздавал е почти всичко, което е препечелвал. На края на своя живот изследователи говорят, че за написване на вълшебната флейта Моцарт е получил 200 златни гулдена. 200 златни гулдена е била колосална сума за времето си, с която той може да си купи дворец. Но не си е купил. Раздава всичко, което е получил. Пише до сестра си: всяка сутрин в 6 часа вече съм облечен, след това пише до 9 часа. От 9 до 1 преподавам уроци, преди 5-6 часа не мога да работя, защото уча за концертите си. После пиша до 9, понякога се уличам до към 1 през нощта и след това отново ставам в 6 и това всеки ден. Виждате за каква дисциплина става дума. Да, той е бил наясно с какъв талант е бил надарен от Господ и не е спекулирал в това, а е работил денонощно. Работил е дори след смъртта на малката му дъщеря, пишейки на коляно на погребението й Кегелштат трио. Работил е, когато майка му умира в Париж, пишейки симфония концертанте. Работил е, когато умира баща му, Леополд, и когато започва да твори Дон Жуан. През 1982 година композиторът пише изключителната опера Немският Зингспил, Отвличане от сарая. Операта преминава с изключителен успех. Император Йозеф II, когато за пръв път чува операта на премиерата, поздравява Моцарт, но му казва: Моцарт, твърде много ноти. Композиторът смело отговаря: точно толкова, колкото са необходими, Ваше Величество. Да. През 1786 в Императорския дворец Моцарт се запознава с придворния поет Лоренцо да Понте, който изиграва изключително важна роля в оперното му творчество. По негови либрета Моцарт пише 3 от най-великите си творби: Сватба на Фигаро, Дон Жуан и Така правят всички.
През 788 композира и трите си последни симфонии, една от която ще чуете сега, 41. Последното му произведение за сцената е Вълшебната флейта, чиято премиера минава с огромен успех няколко месеца, малко повече от месец преди Моцарт да умре. Но реално последното му произведение под опус КВ 622, това е концертът му за кларинет и оркестър, който аз имам щастието да бъда солист в един от нашите компакт дискове, записани в далечните 92-3 година. И малко преди смъртта си на 5 декември Моцарт започва много страстно и всеотдайно да пише своя реквием. Не успява да го завърши, стига само до частта Лакримоза. По-късно неговият ученик Зюс Майер завършва това гениално произведение. Съществува е слух, че Моцарт е бил отровен. За смъртта на Моцарт пише в Малки трагедии Пушкин, като обвинява Антонио Салиери пряко в неговото убийство. Знаете, познавате, сигурен съм, филма на Милош Форман Амадеус, където също е засегната много сериозно темата за смъртта на Моцарт, а именно отровен от болезнено завистливият дворцов композитор Антонио Салиери. Искам да ви кажа, че през април 2023 година заедно с Симфонията София изпълнихме реквием от Антонио Салиери на остров Корфу и пряко докосвайки се до творчеството на Салиери, успях да усетя каква е огромна бездната между гениалният композитор и талантливият композитор. Повярвайте ми, бездната е огромна. Единият отправя послания, а другият, как да се изразя по-меко, на другият музиката се слуша леко и приятно. Но малко известен факт е, че всъщност Моцарт и Салиери са писали заедно музика. В Прага, в библиотеката националната на Прага, на Чешката република, е открита кантата под номер КВ 477 от 1785 година, написана съвместно от двамата композитори. Ценен исторически документ, който може би опровергава твърденията на Пушкин за прякото участие на Салиери в смъртта на Моцарт. Съществуват медицински хипотези за смъртта му. Бъбречна инфекция, стапилофокова инфекция, бронхопневмония, мозъчен кръвоизлив, а напоследък излиза и версията за черепно-мозъчна травма. Твърди се, без да е голяма степен достоверността, че черепа на Моцарт е намерен, въпреки че тялото му не, погребена в общ гроб, което за известността на Моцарт, за любовта на народа към Моцарт е супер странен факт, че Моцарт е изпратен в своя последен път само от 5 души. Дори съпругата му Констанца не е знаела, че Моцарт е умрял. Както ви казах, напоследък излизат теории, че черепа на Моцарт е открит и там антропологично учените доказват, че действително възрастта, на която е починал, теглото, височината, малкият тръст са съизмерими с главата на Моцарт. И тогава установяват, че е получил травма, от която всъщност е предизвикала инфекция. Това е една от версиите за смъртта му.
Но аз ще ви разкажа още няколко версии. Интересно ли ви е ли да спирам? Моля, интересно. Моцарт е бил страстен и убеден масон. Масонската символика прониква дълбоко във вълшебната му флейта и в цялото му творчество. Той е не само оставил редица значими произведения, написани специално за масонските обреди, аз му имам всички масонски произведения и днеска си загубих много време, за да ги намеря и да ги донеса на оркестъра, да ги видя. Не можах да ги намеря. Със сигурност ги пазя като очите си и съм ги сложил някъде, където нямах повече време да търся, но на следващ концерт ще ги донеса, за да видите колко повече от 20 произведения, които нямат КВ, които са извън 622 номер, са написани специално за масонската ложа. Единствено, най-популярното масонско, което е произведение, което е с КВ, това е масонската траурна музика, която ние често сме изпълнявали. Както знаете, 5 декември 1991 е сакралната дата. Тогава Моцарт минава в отвъдното. Както ви казах, погребан е в общ гроб и именно това поражда и много версии, които звучат фантастично, но нито една не е доказана. Една, може би, от най-екзотичните версии е, че Моцарт не умира през 791 година, а много по-късно. И че биологичната му смърт съвпада с края на творчеството на Джоакино Росини. Според хипотезата Моцарт, разкривайки в своята опера Вълшебната флейта посвещаването на масонството в първа степен чирак, за времето си това е било грубо нарушение, значещо със смъртна присъда от масоните, и се счита, казвам хипотеза, че Моцарт е бил скрит в Италия, за да не бъде убит. Много са странни съвпаденията с Росини. Не искам да навлизам в... Само ще маркирам, че Росини живее дълго, повече от 80 години, но пише едва до 37-та си годишна възраст. Именно затова тези изследователи, които смятат, че е възможна и тази хипотеза, считат, че края на творческия път на Росини, който е 1828 година, 37 годишният Росини е всъщност края на биологичният път на Моцарт. 40 години по-късно от своя живот Росини не е написал нито една нота. Пише някакви дребни песни и така, но той бил също много талантлив композитор. Особено важна фигура в живота на Моцарт е Антон Штадлер, прочут кларинетист, виден виенски масон, на когото са посветени и концерти за кларинет и оркестър, и кларинетния квинтет, и масонската траурна музика, и много други произведения. Напоследък се спекулира много дали заради годишнината. Четох статия на Огнян Стамболиев, показателният факт, че дори Хитлер е спекулирал с името на Моцарт. Не искам да влизам в подробности, но това е истина. Това е истина. Единият геният на светлината срещу геният на мрака. И масите, тълпите, които наистина са крещели Хайл Моцарт. Боготворели са го. Днес председател на Австрия е издигнала внушителен паметник на Моцарт във Виена
а родната му къща в Залцбург е един от най-посещаваните музеи в света. Искам да завърша с някои извадки от мислите и думите на самия Волфганг Амадеус Моцарт. Няма да повторя госпожа Петкова, слушах внимателно, за да не стане тавтология. Работата е мое първо наслаждение. Не обръщам внимание на никакви похвали или обвинения. Просто следвам собственото си чувство. Или човек не трябва да подценява себе си. Който е нахален, има по-добри шансове. Нито високата степен на интелигентност, нито въображението, нито двете заедно правят гения. Любов, любов, любов. Всичко това е душата на гения. Благодаря на Бог, че благосклонно ми позволи да науча, че смъртта е ключ, който отключва вратата към нашето истинско щастие. Аз не чувам във въображението си отделни части на музиката. Аз я чувам изцяло. И в това е насладата. И накрая, работата е мое първо наслаждение. Завършвайки, искам да кажа, че творбите на Моцарт, на тази противоречива личност, разкъсвана между циничното чувство за хумор и благородството, на този щедър, гениален творец, е премесена с трагизъм, с лиризъм, в която съществува Божия пръст или Божията ръка или Божия дух. С това искам да завърша. Първото произведение, което ще чуете, е увертюра към Дон Жуан, към операта Дон Жуан. Както казах, написана през 1787 година, годината, в която умира бащата на Моцарт. Връзката между операта Дон Жуан и Леополд е лирична и драматична. Умира най-светият човек за Моцарт, любимият родител, ментор, учител и поддръжник на своя син Амадеус. Не случайно в операта Дон Жуан ролята на командора, който скоро ще чуете, това е главната тема, в увертюрата се появява с силен гръм, с ярки светкавици. Приятно слушане!
Благодаря ви. Сега ще чуете, може би, най-големият шедьовър на Моцарт, най-големият сценичен шедьовър на Моцарт. Защото всъщност гения на Моцарт, казват изследователите, и аз съм съгласен, е в цялата му музика. Но особено революционно той постига нова ера в музиката, в своите опери. Той там е ненадминат. Първите си опери пише на 11 години, последната малко повече от месец преди смъртта си. Трите последни симфонии на Моцарт, понеже чета много за него, скоро четох също версия, че най-вероятно не били писани от Моцарт, а от негов ученик. Но всъщност в Залцбург, в богатата нототека на Моцарт, трите симфонии са подписани от Волфганг Амадеус Моцарт. Дали има някаква допълнителна намеса? Благодаря. Дигнал съм кръвно, изглежда, но си събрах акъла, как се казва, да направим концерта и честването на Моцарт. Забрал съм си палката в кабинета. Благодаря ви, Лена. Аз смятам, че трите симфонии са на Моцарт и това са върха на неговата симфонична гениалност. Особено последната 41-а. И защо? Не само защото се е подписал, което е ясен знак, а защото изследователи, аз също смятам, че трите симфонии Моцарт ги пише в рамките на няколко месеца, но никога не ги чува, тъй като премиерата им се проваля поради липса на интерес. Да, 1788 година, 3 години преди смъртта му, аз смятам, че трите симфонии, 39-та, 40-та, сол минорната му, една скоба. Огромното творчество на Моцарт е само в мажор.
има определени опуси в минор. От 27 концерта за пиано, само един е в минор, и то не целия, а само втората част. От 41 симфонии, само 2 са в минор, и това в си минор. Мисля си, че Моцарт с 39-та, с помпозното величествено въведение, адажиото, ни казва, че това е първата част. Втората част е 40-та симфония, а третата част със своя ненадминат и до ден днешен финал, това е 41-та симфония Юпитер, която ще чуете сега. Приятно слушане!
Искате ли да чуете още едно произведение? Кратко, 6 минути. Искате ли? Както винаги и този път сме ви подготвили бис. Едно емблематично произведение, един мой аранжимент, който написах преди 6 години за премиерата на операта "Отвличане от сарая", която Симфонията София и аз като диригент имахме щастието да участваме. И тогава режисьора ме помоли да напиша това, което сега ще чуете. И това е Рондо Турка, трета част от знаменитата соната номер 11, опус 11, номер 11, тоналност ла мажор на Волфганг Амадеус Моцарт, чиято трета част, първо е необичайно, че за соната цикъла е 3 части, но обикновенно сонатите по това време са били задължително 4 частни. Това го изискало закона на сонатното алегро. Моцарт не се съобразява с това и пише своята соната в 3 части, като извежда самостоятелен номер, третата част, Рондо Турка или по-известното турски марш, като самостоятелен опус. И то го извежда не случайно. Нашия концерт започна с Дон Жуан и преклонението на Моцарт пред своя баща Леополд и ще завърши също с преклонението на Моцарт към своя баща Леополд. Пиесата е написана през 1784 година и по-специално турския марш, с който Моцарт е представил своята съпруга Констанца на своя баща в Залцбург. Добре, има и още едно. Приятно слушане ви пожелавам.
Това е аранжимента на турския марш от Волкан към Амадеус Моцарт с картина на моя син, когато беше 8 годишен. Подсказва ми Вилян. Благодаря. Това беше, уважаема публика. Нашия концерт свърши. Можете отново да ни чуете и да ни видите на 13 февруари в Централния военен клуб, когато сме озаглавили концерта си "Вино, жени и песни" по повод 14 февруари, Ден на влюбените, разбира се и Трифон Зарезан, който аз празнувам с най-голямо удоволствие. Тогава, заедно с Симфонета София и джаз формация София, ще чуете любими песни, танци, музика, танга. Ще бъдат изнесени кавери на песни от ABBA, Beatles, Guns N' Roses, Europe, както и компарсита, Тико-Тико и много други. "Вино, жени и песни", разбира се. Валса на Страус, 13 февруари, 19 часа, Централен военен клуб. Входът е свободен. Нещо май обърках. Приятна вечер!